на културен дом НХК е едно от моите любими места, защото от тук всеки ден минават десетки родители и деца. Тъй като културен дом НХК е предпочитано място за провеждане на много школи с разнообразен характер. Така че, Юлия, вашата изложба и джем, вашата изложба е на точното място, тук ще видят много хора. Благодаря на Юлия, благодаря на джем, благодаря на почетното консулство, на почетния консул на Украина в Бургас за енергията, която влагат във всички събития, които организираме заедно. Естествено, община Бургас е партньор на тези събития, защото, както знаете, със съдействието на господин Николов, община Бургас бе, мисля, че първата община в България, която реагира бързо, адекватно на след войната в Украина, отвори не само пространства и места за настаняване на украински бежанци, но даде примери за това как школите и културните, и спортните могат да приемат украински деца, защото няма по-силно от арт-терапията и от спортната терапия. А това, което прави Юлия години наред с културата, е най-верният мост, който може да съществува между Бургас, от една страна, като представител на българската културна идентичност и на украинските творци, а това да видим изложба с творци, с творби на творци от три държави, наистина е благодат за нас. Благодаря ви отново.